представянето на стихосбирката на Сесил Костадинова с интересното име. Флаграте, да. Аз го забравям всеки път, извинявам се много. Понеже малко това е магия, всъщност означава магия. И ви благодаря много за това, че дойдохте да уважите на това събитие, което ще ви отведе в един интересен свят на женска мекота, една женска чувствителност, която е изразена по много начини и отразява любовта, болката, с една нежна лиричност. И съм сигурна, че тя ще ви докосне, защото нейните стихове, освен лирични, могат да ви отведат на крилата на фантазията към други приказки или друга магия. Сега ще представим едно кратко видео. Тя ще ви разкаже за квадрата какво означава и нека започнем сега.